Не се смей челендж. Това не беше заспа. Това боли. Добре, какво става тук? Не знам какво става тук, хора. Ай се абонирайте. Лата! За мен и Кокич. Това съм аз, когато кажа шега. И то доста смешна. Буквално. Това съм аз, когато кажа смешна шега. Звукът се чува. The hell is happening here? Sorry. The hell is happening here? Не знам как изглежда по-напред видеото. Добре, какво става? What? Но пък на местенце. Бекграундът. Динята е бяла. Както знах, не знам. Не го видях, лата! A. Bangkok. B. Bangdik. C. Bangpusi. D. Стани богат, но на английски или еди кой си език, като атомо има топченца отгоре. Да, буквално има топченца отгоре. Не. Ще разберем дали това е фейк. Не го пробвайте, ако сте момичета. Вижте какво може да ви направи. Черно око. Може да ви направи черно око. Кравата е полудяла. Тик-ток ли забележих? Тик-ток. Дай ми да... Тик-ток. Какво правиш тук? Тик-ток. Ако го прочетохте въобще, обещете долу. Whoa, my head hitting the umbilical cord. Mama, stop it. So, Mama, I got a question. Why am I built like this? Ще се чуе пръц. Да, пръц от балон. Опа. What are you doing? Иди ги дага. Пред крави. Да, те зяпнала. Тази те зяпнала. Крипи. Разгледахте я, нали? Ето ми хора обратно на видеото, което виждам, че е 1 час, но това видео няма да е 1 час. О, не! Лотърмелон от Plants vs. Zombies. Лотърмелон. Буквално тази диня вече си има уста. А какво си натрупал тук още дини? Като зяпа ми. Колко ластици имаш? Колко ластици? Колко? О, магалеле. Той има безкрай ластици. Това е черна дупка! Това беше черна дупка. Okay, Dad.
You have two options. A, stay in Чакайте да намаля звука. Ето, намалих го. quarantined in the house with mom. Or B, Още не е разбрал какво е би. Another shot? Yes, come here, get up. Напишете го в коментарите, ако сте разбрали поне една дума. Напишете ми по букви. How was it? Моля ви. Devon. And that's how you know, Madeline. That's how you know That's that you're how you drunk as know. shit because that was fucking water. What color was it? Dude, your soda's on your car. Your soda's on your car. Това ли пиеш? Изглежда като бяла пеканя. Ил. Съжалявам за тази реклама. Оу! Момчето какво прави? Музиката добре ли му е въобще? Какво прави? Да, само тик-так! Това беше от мен, не от тех. От мен пръднах, аз пръднах. Но се надявам, ако видеото ви е харесало, да се абонирате за канала, а от мене чао!